Продължаваме. Така, както се вижда, назначават ми се тези адреси, които са на хост машин в основния namespace и очевидно в namespace, който ние създадохме. Сега, може да направим така net start rmp get Така. Имаме едно SSH, което слуша на то под, друго, което слуша на то под. И нека на 22 под да искаме да байндам нещо. Как се байндаш тук? Как байндаш това нещо? Да, просто ще му кажа source port, на който искам да седи и да listen го, обаче ми трябваше тук. Така. Добре. NC-K-V на 22. Да, 127.01. Да. 127.01 slash 07.def. Имаме това. Чакай малко, тук. Па. Камин, конечно, добре. Хоп, така. Добре, искам да те накарам да слушаш на този под. Ще взема делите. Хубаво. Грешка е, ама да кажа поне с какво трябва да ползваме. L. Другите тук всичките са optional. Това имаме хостни. Две може да го дадем хостни. Така. Сега. Слушахме на background този процес. И net start трябва да бити. Избежете, че тук имаме само един connection, който ще слуша един connection, един ред, който ни показва, че имаме само един процес, който слуша на 22 бот. И този процес е, ето процес е 3564. Ако ти отдат стана кърлига, на 22 пот ми слуша процес 4746. А тук реша да пусна пак NC. NC-22. То ми казва директно, че вече се използва. Ако тук реша NC-22. Това ще тръгна. И тук трябваше да кажа, че е заето. И как байндъл. Едното от двете не е байндъл със сигурност. Второто със сигурност не е байндъл. Но идеята ти е, че както виждате има два отделни namespace, просто са различни девайси. Ако искаме, може да вкараме на тайм вечовете на NetPair, девайс такъв в Linux-емното контейнера, който ви създава два девайса. Те са еднакви, няма никакво значение колко двата девайса ще предадете на network namespace, който ще създаде. Съответно, можете да кажете, тя е сега shit-domain, именно другата публика от този девайс, защото те са два свързани. Да сте си като трава, по-скоро като разклонител и включвате една страна, а другата страна. Една от мощата е в един network namespace, другата в другия network namespace. И така си ги предавате на реално дясно.
Сега как ги включваме? Ами тя ви е файл скриптора на програмата, която е стартирана. Затова използвахме Баша, да му видим какъв му е пида. Ето къде така. Ето му нашия пид, ето къде така, за да намерим какво е стартирано. GrabTV.2. Цак. Ето и тук е така, виждаме, че имаме стартиран баш и нека да разгледаме малко прока им. Прок тук, NS и MF-TL прок другото, NS. Е, сега шумират така неприятно. Network namespace тук завършва на 993, а тук завършва на 571. Вижда ли се? Да. Съответно, това са различни namespace. Обаче, ако погледнем долу, малко namespace 840 завършва, а горе е също 840. Т.е. все още виждаме еднакви баунтове. Разбирате ли? Така, идеята е, че наистина можете да видите еднакви неща. Но да разделите отделни части, които ви интересуват. Като, например, програмата не знаете, че използва, ще използва сокети или искате да защитите всички останали сокети от вашата програма, вкарате в друг namespace, само за сокетите, само за shared memory. Какво ви трябва? Ако ви трябва да изкарате мрежата и сокети и всичко, то тогава всичките namespace. В случая на тази машина имате и C-group namespace, което е вече съвсем отделна, отделен тип namespace. Тук Pitfall Children namespace. Тук имаме много други неща, които ги нямаш в презентацията, наобщо, защото тия са нови неща и малко трудно се приемат още от самите девелопери, дето са ги писали. Става ли ясно всяко така? Има команда SetNS, която може да ни вкара даден процес в даден namespace. Ето му, сега можем да вземем и то network namespace, което е така. Вземем му. И казваме OK, SetNS. Факт, тук нямаме SetNS. Добре, тук нямаме SetNS, не знам защо сме го сложили, но идеята на SetNS е, че тук щяхме да подадем пътя до ето този файл, ето тук, който ни е network namespace, което е реално ето това net. Само е този файл, пътя е само до този файл и примерно щяхме да му дадем binbash, ако искаме да стартираме програма там или да му кажем пида на процеса, който искаме да вкараме, при което той се атачва към процеса, му казва ай сега се смени network namespace насам. Имате го сетен, значи имате clone, което ви създава namespace, имате share, което на текущия ви процес му казва смени ми namespace, защото clone ви създава нов процес. Имате SetNS, което ви дава възможност текущия ви процес да се премести в друг namespace, но точно определен namespace, защото на share ви създава нов. Тоест, колкото пъти аз напиша на share, ето е тук, е така мога да направя още веднъж, примерно share-n, избележете сега какво ще получи net start-mpt и нямам тук нищо, нямам конфигнат на back interface. Това, което се случи е, че имаме следния казус. Аз имам основния namespace, network namespace. В него направих нов network namespace, в който пуснах NC-то. И тук съм сложил 127.0.0.1 като интерфейс. След това във втория namespace NC, където пуснах, пуснах още веднъж share и тук като написах netstat, нямаше как да видя настройките, които съм направил, защото това е друг namespace, както се вижда тук. Е друга част на дървото. Разбирате? Това е цялата идея на това нещо. Много е готино, за да ограничите процесите си. И сега тук ще вникнем върху концепцията за контейнер. Концепцията за контейнер спрямо различните фирми е различна. Тоест, питате Google, контейнер е всяка една група процеси, които
които са в отделна контрол група. Която и да е тип контрол група, дали е CPU set, дали е bulk IO, memory, която и контрол група се използва, вие смятате, че тези процеси са в контейнер. Защото са събрани всичките процеси и са контейнати от лимитите, които слага контролната група. Ако погледнете някой друг процес, който е направил нов mount namespace, то този процес, който е в новия mount namespace, той е в контейнер. Защото е контейнът само в този, ограничен само в този mount namespace. Аз лично смятам, и това е нещо, което е малко трудно да го потвърдиш, Google се сменя често сертификата. Това, което се опитвам да убедя и кърнал към YouTube от доста време е, че комбинацията от контролните групи заедно с namespace правят контейнер. Защото по-отделно те са процеси в отделен namespace или процеси в отделна контролна група. Обаче, когато комбинираш лимитите на контролните групи заедно с namespace-те, реално ограничаваш едни процеси да виждат само собствената си визия от света на тази машина. И тази визия им дава всичко. Тоест дава отделен пит, отделен network namespace, отделен UTS-не, всичките неща са отделни, плюс лимитирани са на отделни ресурси. Те могат да бъдат dedicated, могат да бъдат черни с останалите, но са отделни. Сега, това е проблем да го прекараш през kernel community-то от много години го мъчи това. Това е доста причина, че Google се направи да бъдете пачване. Google смята, че контейнер е това нещо. И ментейнера на тия неща е човек на Google. Да го убедиш, че той е в грешка, е голям проблем. От друга страна, Docker community пък казва толкова, обаче на нас за някои процеси ние искаме да шерваме network namespace на хоста с всички процеси, които има, обаче не искаме да шерваме PID namespace, IPC namespace и така нататък. С цел не всички процеси да могат да виждат IP-тата, които са дигнати в първия namespace. Но яко, ама пак е... Не е цялостно решение. И проблема на тази нататък е, че като отидете към файловите системи, файл систем хората тотално не знаят това PID и това WID на кога точно са. Защото файлът може да има един единствен WID и един единствен GIT. И процеса сега, като има multiple user IDs и multiple group IDs и multiple process ID-та, не е много ясно кой точно е, когато се представя на файл. И от тази гледна точка трябва по някакъв начин да бъдат обвързвани. В нашите кърнели всичко е навързано, спрямо това контрол групата ти дава структурата, а namespace-ите не беха иерархични до преди година. Буквално, вие можете да имате колкото си искате namespace-и, без никаква строга иерархия. Примерно Google се стартира всичките машини с дори хост машината си правят отделно namespace и си преместват всичките процеси в тези namespace. И реално имате на едно ниво много namespace и контролни групи и оттам да бъдат да си правят отделно. Което е много интересно. И затова дефиницията за контейнер, в зависимост от това, кой питате, е много различна. И пак казвам, моята дефиниция е, трябва да имаме контролните групи, всичките заедно с всичките namespace на тия процеси да са еднакви, за да кажем, че са контейнери. Но това е само моя виждане. Пак казвам това. Добре, нещо друго да ви показвам тук с namespace-те, искате ли или да продължаваме нататък? Добре, една направим 10 минути почивка и после...